Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с поредното предаване на Ринга, съвместна продукция на сайта LiveSport.bg и TV1. Естествено, предстои вечното дерби в неделя от 18:30 на Националния стадион Васил Левски между отборите на ЦСКА и Левски. Този път червените са домакини, след като в предишният матч преди около месец-месеци малко победиха с категоричното 3-0 сините. Тогава ЦСКА бе символичен гост. Наистина получи се доста интересен матч. Тук при нас отново гостенин е червената легенда Георги Велинов. Както на предишния път, не сме търсили нещо, някаква символика между предишния матч и сегашния, с твоята покана, нали? Но така, отново ще си говорим за това, има ли вечно дерби, ще успее ли ЦСКА отново да победи сините, наистина доста ценен успех. И оказва се, че този матч е доста важен и за двата отбора. В предвид това, което направиха преди няколко дни играчите на Ботев, спечелиха купата на България. И сега втория и третия трябва да се борят кой да е на второ место, за да избегнат евентуален бараж с Верея. Оказва се, че Верея ще се борят за място в Европа. Здравей, Джони! Здравейте! Дайте, така си говорим, тъй като се познавам от много време. Мая време. ЦСКА излиза в доста важен матч. Каква е обстановката на българска армия, тъй като ти си всеки ден там? Обстановката е спокойна. Всичко е нормално. Готвим се за дербито. Не парафираме много неща, не говориме. По-добре е така. Не афишираме нещата. Идва матча, вечно дерби. Нормално е да има адреналин, нормално е да има притеснение, леко да кажем, нали, смисъл, че все пак играем с Левски. Това е вечното дерби и тук, където се говорихме, нали, че резултата никога не се знае каква форма са футболистите. Вечното дерби си е вечно дерби. Готови ли са играчите на Стамен Белчев? Наистина изпуснаха шанса срещу Локомотив Пловдив да победят. Така, ако бяха победили, щяха да са доста по-спокойни, тъй като щяха да са 4 точки. Разликата сега те са 2. И горе, до този мач нямаше да от голямо значение, но пак си е дерби. Нормално е да се изгубят там 2 точки, да кажем, с Локо Пловдив. Те бяха така един добър отбор, са бяха добре подредени. Видя се, нали? Но все пак Левски е дразнител и няма какво да си говорим. Излизат и са готови за победа. Готов ли Стамен Белчев с някакви изненади да направи в състава? Няма какво да се изненадваме. Не да се изненадва Ники Митров, да изненадва. Той си го пише, че се изненадва. Ние сме достатъчно добре подготвени, достатъчно мотивирани, за да излезем и да знаем за кой играем. А за кой играе ЦСКА? За победа, естествено. Не, изключва победата. Това е ясно. Но при евентуална победа на ЦСКА си гарантира второ място и участие в Лига Европа. Това си пожелахме, да ни е последното второ место вече. Ще успеят ли? Може ли ЦСКА с необходимата селекция до година да се окаже сериозна съпротива на Лудогорец? Видяхме какво направи Ботев онзи ден. Един отбор, който постоянно пари, претенции, това, онова, така нататък, нали, не се знае кой е собственик, не се знае кога са взимали заплати, кога не са взимали. Техният треньор направи носители на купа. Ами естествено. Видяхме какво направи ЦСКА също отгоре с там. Да. Доминирахме през цялото време, изпуснахме голове, така че от тук нататък смятам, че с 2-3 много силни попълнения и с това, което имаме, да направим и така, че ЦСКА да влезе там, където му е местото. Като че ли ЦСКА намери правилната вакса срещу Лудогорец? Просто това ли е причината, че са намерили правилната вакса и че отбора вече играе доста по-добре комплектовано? Отбора играе много добре. Значи комплектовано, всичко играят по линии, всичко, защита, халфове, нападатели, всичко се синхронизирано и е много добре направен от Стамен Белчев в момента, да е жив и здрав, нали, да продължава така да работи.
И това ме радва, че отбора върви добре, побеждаваме, ще продължаваме да побеждаваме, особено от новото първенство. Смятам да нямаме повече спънки и да бъдем това, което всички армейци го искат. Как ти се видя отбора на Ботев срещу Лудогорец? Почли доста хора предвиждаха лека победа на Лудогорец, но има ли го това, че футболистите на Георги Дременджиев вече са в ваканция, вече си мислят къде ще ходят, колко пъти ще влизат в морето, в кой хотел ще са и така нататък. И тази купа им е с нея, без нея. Всеки иска да е купата, да е негова, така че не го подценявайте Ботев. Ботев си играха много правилно, много добре следяха, даже аз мисля, че изпуснаха по-голяма победа. Но това е да си гледат Ботев хората, да си гледат футбола, отгоре да си гледат футбола. Ние гледаме нашата къщичка, да е подредена, да е добре изградена и направена и... Да е заптичен, както беше казано, да, на Гриша Ганчев. Да побеждаваме и да... Казах пак да влеземе това. ЦСКА играе винаги за шампионство. Какво е положението с селекцията в ЦСКА? Доста се говори и се напускат футболисти, ще бъдат привличани с ЦСКА, чета всеки ден в сайто и в вестници, атомна селекция, звездно нападение, тежки тарани и какво ли не. Вижте сега, това не мога да се разкрива. Смисъл такъв не, че не може, но просто като се види, като се покажат футболисти, като се видят, нали, на едно, като взети цяло, тогава мога да се коментира. А това, че се прави, да. Тихо мълком, без да се афишира, се прави селекция. Той Гриша Ганчев от КАС, както помна, не е свикнал да се шуми, ако някой трябва. Нормално е, казва, ето, заповядайте. Това ви нормално е, да. Христо Тичков за треньор, това ви е Красимир Болаков за треньор, Любо Пенев и така нататък. И с футболистите, които ги е взел, наистина взима от някъде ни футболисти, прави ги и ги продава после за сериозни пари. Това е хубаво на господин Ганчев. Ще успее ли да го направи също и в ЦСКА? Еми, а чакаме всички и мисля, че го е направил вече. Само чакаме да видим наяве всичко. Горе на базата на Панчарево, онзи ден направиха вече и осветлението да работи официално, пуснаха, нали? Ще могат да играят малките гарнитури. Ми да, всички ще играят там. Така ще бъде от тук нататък. Аз ви казах и предния път, мисля, че Панчарево става една уникална база, европейска. Казано и е точно за грандове тази база. Ще успеят ли... от какви футболисти има нужда ЦСКА? Да говорим пак за селекцията. Значи, има си треньори, има си хора, които отговарят за това нещо. Аз лично не мога да се нагърба с задачата да кажа от какви футболисти. Значи, който е добър, е нормално да има нужда ЦСКА. Всеки има нужда от по-добро, не ли така? Да, абсолютно. Така че... Както се казва, винаги може повече. Да. Винаги може повече. И това се очаква да стане. С печелването на Ботев на Купата на България, като че ли една въпросителна падна. И сега стигна до един факт, че един казус Верея да играят или с ЦСКА, или с Левски за място в Европа. Нали, без да ги подценявам, Не, никой не трябва да се подценя. В един матч всичко как става. Как биха се представили примерно на Верея, защото те играят един матч. Един матч става да. Всичко. Как биха играли Верея в Европа, според тебе? Томаш е много амбициозен треньор. Нямам представа как биха играли в Европа, но мисля, че им е рано още. Рано им още да... Рано, все пак, на една година отбор. Не е името ЦСКА, нали, Верея все пак. Въпреки, че има така определени футболисти, които... Да, добри футболисти, да. Казах, амбициозен тренер, той ги направи и играят добре. Но все пак имат още малко време да почакат. Трябва да изчакат, да... формата като че стана интересен. Интересно е, наистина, първенството е интересно. Това обещава до година да бъде още по-интересно. Както гледам колко силни футболисти се взимат, да се очертава така едно високо ниво. И дано, аз се моля, дано в България да има футбол, да има добри футболисти, да играят и да ходят публика, да ходят да гледат хубави мачове.
Предстои за ЦСКА едно втора така доста важна дата, 30 май. 30 май. 30 май, мисля, че някъде около 14 часа в Кърджали, да, ще бъде търг за емблемата на вторият търг за емблемата на ЦСКА. Доколкото знам, сериозна група фенове на червените се готвят да отидат в Кърджали и да защитават емблемата. Да не я дават, както казвам, на враго. Еми, нормално е това нещо. Ти би ли отишъл? Я ще отида, естествено. Има ли организация ветерани? Ти, Пенев, Баро Никодилов? За организация не знам, но ние, който обича клуба, трябва да отиде си пази нещата, защото не е нормално да посегнат в къщичката, да ти откраднат нещо. Не знам дали си гледал снощи предаването Господари на ефира. Показаха точно нагледно кой, да, къде, как е свързан, кой къде е управител, кой на чие... Гледа ли го това снощи? Гледа го, да. Но това мен малко ме интересува. Мисля, че не трябва да имаш чак толкова голямо самочувствие да дойдеш и да искаш от къщата без да е твое нещо. Не съм съгласен и не ми е приятно, затова ще бъда там и ще гледам да направим всичко възможно, да си вземем това, което е наше. Понеже казваш да дойде някой да вземе нещо, което е твое, сама малко ще ми се разтрепери гласа, но се връщам преди колко години, когато трябваше спешно да бъде направена твоя операция. Да. В военна болница и тогава аз, Лъчо Чезари и Крум Салов бяхме в предаването Спортен свят. Направих няколко импровизирани търга да се съберат средства. Лъчо купи едно нещо, което е твое. И сега има една идея, но нека той да каже. Значи, първо да поздравя господин Велинов за всичко, което е направил за ЦСКА. Значи тези неща не могат да се купуват. Те си винаги, те са по заслуги и са винаги този, който ги е това. И за известно време това нещо беше при мен, но аз си мисля, че то няма как да не си е при Джони Велинов. И съм щастлив, че имам тази възможност да му го върна. Но винаги си било неговата награда. Какво пише на него? Може ли го прочетеш? Или аз да помогна? Не. Той аз вече ти мисля, че съм на Георги Велинов, футболист номер 1 на България за 1981 година. Вестник Старт. Това е една анкета на Вестник Старт. Ставри Калинов. Ставри Калинов, тази скулптура. Тя си там, където е мястото. Уникално. Джули, заповядай. Благодаря ти за всичко, което си направила за нас. Много бих бил щастлив, ако моите синове и моите момчета, които сега са в сектор Г, имат щастието да видят, да изживеят това, което ние сме изживявали тогава, когато ви играехте, аз съжалявам, че се включвам малко късно в предаването, бях малко възпрепятстван, но искам да ти кажа само едно. Тогава, когато ние бяхме малки, беше много лесно да си от ЦСКА. ЦСКА беше най-великият отбор. Ние се радвахме на всичко, което се случваше, и чакахме с нетърпение жребия да видим кой голям европейски отбор ще дойде и нашите герои. Джони Велинов, Стойчо Младенов, Джек и от по-старото поне всички, да не ги изреждам, ще се изправят и ще покажат какво е ЦСКА, какво е армейския дух. Аз бях малък, когато моя баща ми четеше, какво пише в New York Times, как българските войници убиха Аякс. Да. Това, което бих пожелал на ЦСКА, отбор, който аз обичам, е да имаме един ден на ново щастието, да видим всички тия мигове, да ги живееме и да имаме велики футболисти. Щастлив съм, че те познавам, че си мой приятел и ти благодаря много, че си ми дал тази възможност този заслужен този приз да бъде временно при теб. Да бъде временно при мен, да бъда щастлив, че е близо до мен. Много се радвам, че силни думи. И аз се надявам от
това го казвам навсякъде вече, че от тук нататък ЦСКА ще бъде това, което искате. Но да е така, защото много време мина, едно цяло вече поколение, за съжаление, не могат да се зарадват на това, което е истинското в ЦСКА. Армейският дух, честта, гордостта, уважението. Аз на моите синове си им разказвал как, спомням си, той не беше много далече време, как ние направихме на армията един хикс аспирин, един на един. Да. То беше страшно, те не могат футболисти да излязат. И сега не ама да помниш го този матч с Пирин, тогава лицето Димитър Вербатов искаше, се разплака, пеновете го псуваха през завлекаванията и майка му, не знам дали го помниш, да, това, помни, майка да. Му отиде и каза, Митко, не го такова и такова и го прегърна. Да. Баща му седеше отстрани и тя му се скара, ти пащо не правиш нищо за синът? Аз говоря за същия матч. Същия матч, да. Същия матч, аз... Казвам нали? Тези неща, защото мисля, че е крайно време ЦСКА да се върне в този железен дух, този железен умрук, който беше футболен, който мачкаше. И много бих се радвал сегашното ръководство и хората, които отговарят се на това нещо, да повярват, да се върнат малко назад. Не всичко на това свят е пари. Вие играехте за колко пари? Не говоря. Колко пари? Ви играхме за снимка през знамето. Как премиите за примерно Nottingham Forest и нали участваш? Ми двата матча с Nottingham, за двата матча взимахме 244 лева чисти. Ама ви сте взимали? Значи, за двете победи. На един от футболистите това ма сметката на един обяд, примерно. 122 за един, 122 за другия, така. Значи, или те играеха за името, за честта, за фанелката, за емблемата и за публиката. Да, така беше. И аз не харесвам моментите, в които, примерно, трябва да се върна скоро назад и да виждам Тони Силва да ни обяснява ЦСКА, това си ти. Значи, то не е ЦСКА, е ССКА. Аз харесвам българските момчета, които знаят какво е ЦСКА, които са минали по целия път, които са се събуждали и се заспивали с ЦСКА. Това е истина. Нямам нищо против чужденците, те са необходимост, но те трябва да осъзнаят какво е ЦСКА, трябва да осъзнаят какво е армейският дух, трябва да знаят какво е великата публика на ЦСКА. Не уважавам по никакъв начин Левски. Левски са велик отбор, с тяхната велика публика, с техните успехи. Точно по същото време ти ще кажеш, те биеха и Барселона, имаше ини мачове, с Данчо, да. Никъде там и нормално е, това имаше български футбол. Сега това искам да има български, да има повече силни отбори, да има интерес. Да, да първенството да е интересно, да има хора, да наблюдават мачове, не да ми празни трибуни, това, което аз, понеже не съм играл никога пред празни трибуни, и ми е малко така тряскащо. Ще успеят ли да напълнат феновете други ден стадион на Васил Левски? Дават го хубаво времето. Да се надявам, искам да дойдат, да гледам. Защото наистина този матч от много голямо значение. Да. Нали, за съжаление не е за шампионска титла, но пак и за място в Европа. Точно така. Да се надяваме да дойдат хора, да гледат и да е хубав матч, да няма ексцеси и това искам. Мачовете ЦСКА Левски, независимо дали е за второ, трето или пето место, винаги са си ЦСКА Левски. Да. Не, ставаше дума, че допри няколко години, допри една-две години, идваха 10 000 зрители на матч на ЦСКА Левски, което беше обидно за двата отбора. Да, да. Какво очакваш ти от тази среща, тъй като Джони вече го разпитахме? Като човек, който обича ЦСКА, много ясно, че искам да победиме. Искам от ЦСКА всичко да наред, да имаме добра селекция, добър треньор, да вървим напред и да се върнем малко от малко на мястото, което ние сме свикнали в близкото минало, поне да произведем поне футболисти, като Бербатов, като Стилян, като Мартин. Това си нормалици, това си е нашия дух. Много ясно, че ще искам да побеждаваме. Моето уважение към господата от Левски, но те са ни хората, с които ние трябва да се доказваме пред тях. Знаеш ли, вчера Валентин Михов каза на тази среща на футболист на футболистите, на награждаването, каза, мечтая, но не можа да го постигна като футболен ръководител, мечтая двата отбора след матча да си разменят фанелките. Голяма драма. Защо? Що за... Добре, както сядат, примерно президента на Барселона, президента на Рамадит един от друг,
Какво му пречи тук да седнат Ганчев и Спас Русев, примерно? Или са от различни... Не, не е това проблема. Проблема е наистина ЦСКА Левски да си отборите, които ние знаем. Дали ще изменят фанелките и дали ще се прегърнат президентите. Много ясно, че всеки президент трябва да се гледа отбора, да има успехи и така нататък. След мача всичко е нормално. Важното е да има, да, да играем футбол. Български футбол да върви нагоре. Ето, виждате, националния отбор тръгна, вижда се нещо интересно. Дай Господи да продължи така. Всичко да е нагоре, нагоре. Това искам аз. Прави впечатление, че Хупчев сред повиканите футболисти не е викнал Бодуров, един човек, който лично според мен в отбраната на ЦСКА с неговото привличане зимата настъпи един порядък, един синхрон между него, Чурбаджийски, Манолев и Антон Недялков. Недялков, четиримата работят перфектно. Получи повиквателна срещу Холандия, нали, влезна за малко, но пак сега не го викат. Аз, за мен, той игра много по-добре, отколкото когато беше матч с Холандия. Защо? Какво се говори в българска армия? Нищо не се коментира, просто сега в момента се коментира само матч с Левски. Това е. Сега Бодуров, добър футболист, наистина, заслужава да бъде в националния отбор. Купче си преценява. Това мога да кажа. Говорихме за търга на емблемата, който предстои във вторник в Кърджали. С нощи господари на фирма направиха показно какви са свързаните с фирми помежду си на другите трима кандидати. Според теб трябва ли хората така да вече да добият представа аджиба за какво става дума? И те показаха дейността на едната фирма, сметопочистване, другата да. Някакви технологии, информационни технологии. Третата фирма така и не разбрахме каква е, а всъщност четвъртия играч е футболен клуб ЦСКА. И редно е, мисля, че е редно емблемата да се бъде при отбора, който е на българска армия. Точно. А за да може... Емблемата е символ. Тя е обединител, повече морален, отколкото това е. Хубаво е и мисля, че е редно да си на българска армия при отбора, който играе в момента. Това, че има други кандидати, честно казвам, аз не знам за какво има тази емблема. Може би бате Джоми ще изведе някакво тълкование. Не, бе, няма какво да се коментира. Емблемата е на сърцето. И нямаше го в сърцето, за какво е емблема. Това е истината. Публиката е най-голямата емблема. Ми да, тя е най-голямата емблема. Публиката е най-голямата емблема. Победите, арменския дух, името ЦСКА, това е най-голямата емблема. И доколкото разбирам, така тече организация по Фейсбук, максимален брой хора, привърженици на ЦСКА, да отидат в Кърджали, да намерят къде е офиса на госпожа Милева или където ще бъде търгъде и отново да защитат емблемата. Надяваме се да се стига до някакви ексцесии. Не, не. Всичко да премине в рамките на нормалното. Но наистина... Емблемата ще бъде там, където трябва да е. Българска армия и това е. А и другото, което е много важно, което искам да кажа, дано нещата, които се случват около разрешението, там лицензирането за европейските турнири, но да мине успешно и ЦСКА да играе в европейски турнири. Ние европейски боец, нека. Точно. Нещата ни се обижат господата от Грена, ние по-големи успехи от тях. Нормално е да искаме и ще го постигнем. Да участваме и да покажем ЦСКА. Това е. Да разбирам, че предстои доста важна седмица за ЦСКА. Неделя матч с Левски, вторник търг за емблемата, след което от Български футболен съюз трябва да обявят кои отбори взимат евролицензи. Така е моята информация. Но ще бъде доста интересно, понеже си говорихме, че има вариант Верея да играят в Европа. Реално е така. Реално то е един матч. Един матч е... Не, реално имат шанс. Сега, това, че нали, един е Левски, другия е Верея. Ако се класират и ако заслужават и ако там спортът правилно се играе. Ми добре, аз ви благодаря и на двамата. Джони, надявам се, да върнахме доста години. Много, да. Аз гледах при няколко дни предаването с генерал Петров, да, сегашният министър на здравеопазването, шеф на военна болница. Наистина, уникално, един човек, който
Аз лично не знам той да е върнал някой да не му помогна. Не, такъв човек няма. И целият екип на Военна болница, още един път да им благодаря. Аз пълна, къде беше, идвахме, мисля, че правихме интервю няколко дни след операцията. Така беше. Горе беше, наистина, и Лъчо, и много други хора, които имаше, които помогнаха, имаше такива, които не искаха. 10 години, 10 години, на 10 и 5-ти, направи 10 години. Така ли? Ми да. Значи виж какво съвпадение, 10 и 5-ти правя 10 години от трансплантацията, на 5 и 10 ще направя 60 години. Така че... На 5 и 10 тази година. Еми, жив и здрав да си. Благодаря, подобно. Надявам се да ни поканиш. Естествено, да. Това беше в кръга на майтапа. И добре, благодаря ви, наистина. Пожелавам ви едно хубаво, истинско дерби да се получи в неделя. Надявам се това, което каза Георги и Лъчо, така да ви е харесало. Този приз отново да си отида там, където му е местото. А на вас ви пожелавам приятна събота и неделя и останете с предаванията на LiveSport и TV1.